Здравейте, уважаеми зрители на B1B. Аз съм Гергана Костова и заедно с вас ще проследим участието на националният български отбор на Българска кьокушен асоциация ИКО България с президент Шихан Емил Костов, участието в международното първенство и отборно първенство България срещу Сърбия в Белград. Самото съревнование се състоя на 30 септември, а отборът на БКА пристигна в Белград на 29. В мероприятието взеха участие не само представители на домакините и България, но също така каратеки от Унгария, Полша, Иран и Черна гора. Това са нашите състезатели, които се настаниха в центъра на Белград. Отборът на ИКО България се състоя от деца, юноши младша, юноши старша възраст, както и мъже и жени. Това е регистрацията на самите състезатели. Те бяха претеглени, дали отговарят на килограмите, които са заявили. Отборът бе по покана на президента на Сръбската карате федерация, сенсей Зарко Петкович. Общо взето, регистрацията мина доста бързо за нашия отбор. Това е постер на отборното съревнование, което се състоя между България и Сърбия, където шестима сръбски състезатели се съревноваваха с шестима български. Искрено мога да кажа, че и с голяма радост, че българският отбор победи с 4-2. По традиция, преди всяко състезание, след настаняването, българският отбор има кратка почивка и след нея се отправят към традиционната тренировка предсъстезателна. Шихан Костов заведе своят отбор в залата на сръбските състезатели, където тя беше преотстъпена за час и половина. В момента състезателите ни загряват по традиционния начин. Самата тренировка, самата загрявка е доста комбинирана. Включва елементи, както в момента виждате, подскоци, патешко ходене, кълбета. Идеята е да загрее цялата мускулатура на тялото. Разтягането също е от огромно значение. След кардио състезателите изпълняват в момента ритници. В момента изпълняваха майкияге, сега изпълняват други ритници, малашигери, майгери.
Тренировката на отбора продължи в рамките на час. Сега Шахан Костов показва уширотехники, които да бъдат изпълнени от нашите каратеки по време на самата загрявка, както и бутане и лашкане по двойки. Това е много хубаво изометрично упражнение. Това е също преди малко, което видяхте, много хубаво упражнение за разтягане на гърба, на гръбначния стълб. Също така врата хубаво се загрява. В момента състезателите разтягат. Подготвят своите стави за по-нататъчната част на тренировката. Българският отбор на БК ИКО България бе съставен от състезатели от няколко клуба. Ичигеки Варна, Кьокушин Спирит Бургас, Кьокушин Айтос и Кьокушин Силистра. Всички те са членове на БК. Наблюдавахте преди малко Шихан Костов и сенсей Гергана Костова. Те заедно с сенсей Зихни Хасанов и Борислав Калчев взеха участие в съдийският състав на първенството. Състезателите в момента изпълняват работа по двойки, най-вече за раздвижване, за бързина. Целта е да се докосне рамото на опонента. Сега следва закаляване на горна част на тялото. Карате Кьокушин е най-силовия стил карате. Закаляване и на долна част на тялото. Много е важно да са подготвени много добре бедрата и като цяло краката на състезателите. Карате Кьокушин е реален бой. Мъжете и жените се бият без протектори. А с течение на времето всеки един състезател след добра подготовка, това зависи и от неговия треньор, разбира се, самото му тяло е подготвено за всичко това. Кирил Боев и Александър Атанасов ще участват по-късно в съревнованието отборното България срещу Сърбия. Следва работа на чувал и на лапи. Загрявката е еднаква за абсолютно всички, няма значение от възрастовата граница. Здравейте, уважаеми зрители на B1B! Намираме се в Белград, Сърбия, в залата по карате Кьокушин, където националният отбор на Българска Кьокушин асоциация ще вземе участие в международно първенство.
Сега ще дам думата на председателя на Българска кьокушин асоциация ИКО България, световния шампион Шихан Емил Костов, който съпровожда и отборът. Здравейте, господин Костов. Здравейте. За кой път сте в Сърбия и какво предизвикателство ви предстои? Можем да кажем, че в Сърбия идваме вече повече от 10 години, тъй като имаме много добри отношения с сръбската карате организация в лицето на сенсей Зарко Петкович. Така че това е пореден път, когато присъстваме на такъв турнир. А какъв е като мащаб турнира? Това е международно първенство, което се организира в Белград. Ще участват 6 държави, но този път интересното е, че има и една среща между България и Сърбия. Тоест един противник ще играе само една среща. Това са 6 срещи. 5 мъжки срещи и една женска среща. Разбира се, 6 създатели от Сърбия, 6 създатели от България. И заедно с това ще има и международно първенство за деца и юноши. Колко представители на българският отбор ще вземат участие в международното първенство? Разбрахме, че отборното първенство между България и Сърбия ще се състои 6 на 6 състезателя, а за международното първенство? Международното първенство, нашия отбор идва с 15 състезателя, с деца, юноши и девойки, общо сме 21 състезателя и с 4 съдии. Какви са очакванията ви на българският отбор? Смятам, че среща между България и Сърбия имаме шанс да победим, но разбира се, утре ще разберем. Също така смятам, че децата и юношите са ни добре подготвени, но в края на краища, както казах, има 6 държави, всеки ще иска да спечели, така че утре ще бъде интересно. Надявам се да се представим добре. Знаете ли опонентите от кои държави ще бъдат? Иран, Полша, Унгария, Сърбия, Черна гора и разбира се България. Успех на нашите каратеки и успехи на вас. Благодаря. Здравейте, представете се. Казвам се Кирил Боев, тренирам в спортен клуб Ичигеки Варна с тренер Шихан Емил Костов. Какво очаквате от утрешния двобой и познавате ли вашия опонент? Да, знам кой е моят опонент. Наблюдавал съм него и срещи, не ми се е случило да играя преди с него. Очаквам да победя. Подготвям се от около месец и нещо за този двобой. Активно, иначе поддържам постоянно форма. Успех! Благодаря. Казвам се Делян Иванов. Тренирам в клуб Ичигеки при Шихан Емил Костов. Какво очаквате от утрешния двобой и от колко време се подготвяте за него? Ами очаквам да стане хубав матч. От около 2 месеца се подготвям. Познавате ли своя опонент? Засичали сме състезания, но не съм играл с него. Пожелавам ви успех. Благодаря. Казвам се Александър Атанасов, на 33 години, от град Силистра. Живея и тренирам в Силистра. Кой е вашият треньор? Сенсей Зихни Хасанов. Вие сте част от отбора на Българска кьокушин асоциация, който ще вземе участие в отборното първенство България срещу Сърбия. Познавате ли вашия опонент и колко време се подготвяте за тази среща? Не, напълно непознато лице за мен. От около месец и половина-два се подготвям за тази среща. Смятам да се представим добре и достойно. Успех! Благодаря ви на вас. Здравейте, казвам се Христо Пов. Тренирам в Ичигеки Варна с треньор Шихан Емил Костов. От колко време се занимавате с карате кьокушин и за кой път сте тук в Сърбия? Какво ви предстои? Тренирам кьокушин от 4-5 години. За трети път се явявам на този турнир. Не знам кой ще ми е опонента. Колко време сте се подготвили за тази среща? Подготвил съм се месец, половина-два. Успех! Благодаря. Бихте ли се представили? Казвам Сабина Жекова от град Бургас и тренирам при сенсей Гергана Апостол в спортен клуб Кьокушин Спирит. От колко години се занимавате с този спорт и какво ви предстои утре? От 5 години тренирам. Утре ми предстои среща с сръбска състезателка, която съм играла с нея през 2014 година. Победих я тогава. Надявам се и утре да повторя успеха си. Успех! Благодаря. Добър ден. Казвам се Петър Добрев. Съм от Ичигеки Варна. От колко време тренирате това бойно изкуство и какво ви предстои в утрешния ден?
Тренирам от 10 години и утре ми предстои да се бия с сръбски състезател и се надявам да го победя. Познавате ли го като свой опонент? Имали ли сте среща преди това с него? Познавам го, имал съм среща с него, беше оспорвано и накрая му победи. Сега се надявам аз да го победя. Сърдечно ви го пожелаваме и успех утре. Благодаря. Здравейте, казвам се Виктория Николова и тренирам в спортен клуб Ичигеки Варна с треньор Шхан Емил Костов. Какво ви предстои утре? Утре ми предстои да се сбия с... не знам точно с кого и очаквам да се сбия достойно и да спечеля първото място. Вие ще участвате на международното първенство, предполагам? Да. Успех ви пожелавам, а от колко време се подготвяте за това съревнование? Благодаря, ами от няколко месеца. Здравейте, аз съм Тодор Янков от спортен клуб Кьокушин Айтос с треньор Борислав Калчев. От колко време тренирате карате Кьокушин и какво ви предстои в утрешния ден? Занимавам се с този спорт от близо 8 години и утре очаквам да се изправя срещу съперник от Сърбия, така мисля. Познавате ли го като опонент? Имали ли сте среща преди това с него? Не съм го срещал за сега, това ми е първото представяне на Сърбия. Надявам се да победя. Успех! Си. Здравейте, бихте ли се представили? Здравейте, казвам се Богомил Костов, тренирам спортен клуб Ичигеки Варна с треньор Шхан Емил Костов. От колко време се занимавате с това бойно изкуство и какво ви предстои в утрешния ден? Занимавам се с този спорт от 5 годишен. На следващия ден предстои да участвам в международното първенство по карате Кьокушин в Белград. Здравей, би ли се представил? Здравейте, казвам се Николай Николов, тренирам от 5 годишен при Шхан Емил Костов. Как се казва твоя клуб? Ичигеки Варна. За първи път ли си тук в Сърбия и какво ти предстои утре? За втори път съм в Сърбия и не знам точно с кой ще се бия, но предполагам, че ще спечеля. Пожелавам ти да си много убедителен и успех. Благодаря. Здравейте, аз се казвам Сергей Чижик и съм от спортен клуб Ичигеки Варна при треньор Шхан Емил Костов. От колко време тренираш този спорт и какво ти предстои утре? Аз тренирам карате Кьокушин от 5 годишен и утре ми предстои сериозно състезание, в което се надявам да спечеля. За първи път ли си тук в Белград? Да. Успех утре. Благодаря ви. B1B е номер едно! Я! Чухте преди малко интервютата на Шихан Емил Костов, световният ни шампион, треньор на българските каратеки и самите тях, разбира се. А след тренировката се състоя традиционния преди всяко едно състезание, без значение къде в национален или международен план, съдийски семинар. Съдийският семинар беше проведен от Шихан Емил Костов. Тук се показват забранени, разрешени техники, както и нововъведените правила от миналата година на Международната карате организация Кьокушин Кайкан. Състоящи се от различни захвати и контратаки. Тук се показва начина, по който трябва да бъде изпълнен захвата, т.е. няма право да се държи по този начин крака на противника, има право само да се направи така наречената кука, за да има опция противника да освободи своят крак. По японски стандарт, състезанието в Сърбия протече с трима съдии при децата, юношите и девойките. Те се съревноваваха на три татамита. Тук самите съдии оттренирват начина, по който трябва да бъде извършено отсъждането. Със съдийският семинар под инструктажа на Шихан Емил Костов завърши първия ден от